излезнали 3 нови листенца. Там има още излизат. Това цвете на повече от година, но чак сега като че ли тръгна. Добре, тук има ето такива, така го купих с тези листа. Преди година трябваше да ги отрежа, но не посмях. Само една клонка беше така изсядена. Замиякулкас или нещо такова беше точно. То име на това цвете ще ви го напиша. Ето тук горе. Много красиво. Ох, и ето тук въздиша моят приятел. При нас е рано сутрин. Вънка е страшна буря, малко сега поутихна. Ето тук ще ви покажа. Да, поутихна. Много страшно беше цяла нощ. Някакъв шторм, доби или деби, нещо такова беше. Името не помня. Есен е при нас вече. Сега съвсем ги обрули листата. Това шторм. И тук имам цветенца. Така, покрути се. Слава Богу. Сега отивам да правя закуска. Нещо набързо. Сигурно в термомикса ще ви снимам. Така рано сутринта реших да направя всички докато спят мляко. Ние много често си правим. В термомикса става за много време. И така започваме. Айде. Така. Ето това е пеперудата, която трябва да си я сложа вътре. Ето така. Следващата стъпка е да сложим 1500 грама. Тук всичко се измерва в грамажи. Така, 1500 грама мляко. Ето сега се включи и кантарчето. Така, плюс-минус 10, не е проблем. Следващата стъпка 150 грама грис, занулявам кантара. И изсипваме 150 грама. Винаги когато правим грис, слагаме 1 литър мляко, 100 грама грис. Понеже имаме литър и половина, слагам 150 грама. Така, ето точно. Ще сложа още 8, мисля, че бяха повече. Така. Нека така да го оставим. Следващото е щипка сол. Така. След това 150 грама захар. Около 4 лъжички. Така трябва да се замърля кантарчето. Така. 4-5 лъжици мисля, че бяха. Така, 149, ето още 1 грам, така.
и пакетче ванилна захар. Тъй като знам, че пакетчето ванилна захар е 8 грама. Аз имам насипна, която съм си я правила сама. И така ще сложа 8 грама ванилната захар. 8. Така, изключваме тук, натискам следващата стъпка, трябва да сложим капачето, така, само завъртаме копчето, всичко е настроено 11 минути на 90 градуса. От сутринта съм станала баничка, тук кейк спека и тук мляко с ориз, с гриз, мляко с гриз. След малко ще е готово. Lost in an endless maze, the emptiness had afforded, just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around every move. Ето това е готово. Спираме звука. Сега би трябвало да се отвори капачето. Така. И да проверим какво се е получило. Ето. Идеалната консистенция. Сега ще изкарам пеперудата отвътре и ще го разлея по чашки, когато поистина ще се сгъсти още. Ще ги сложа в тези чашки да изстиват. Ще ги покъсим много стената. И ще ги затворя да не правя коричка с капачета. Тези купички съм си ги купувала от Икея. Много са удобни. За кремчета, за сосчета всякакви. Сега ръка много да го затворя. Така. Автоматически се затваря всичко. Стават една върху друга. Горещо препоръчвам да се здобиете с такива. И така, сега ще чакам моите хора да се събудят, да хапнат грещи. Сега и другото ще го разлея по купички.
си. Това е много красиво с вешниците. Ми в червено. А тези тук, каква красота е. Това да го сложиш на масата. Примерно. Много красота. Аз обикновено тук си купувам, когато вече наближава Коледа, тогава винаги с 50-75% намаление. Сега всичко е много скъпо. Вижте това в бяло. Хай! Моля тебе, каква красота. Гледай. Вижте. Аз имам един такъв дядо Коледа. Ох, какви красоти! Така е, Ирландия вече се подготвя за Коледа. Тук са такива всякакви декорации. Вижте, гринч за кучета и котки също. Пантофи, пижами, делца. Даже има маска да спиш. Току-що се върнах от пазар. Напазарувах за цялото това нещо. Сме платили в молдовския 51,64 и 115 сме платили в в Теското. Мога да ви сложа цените, ако ви интересуват. Така, тук съм си купила кел и 2 пакета бейби спанак, 2 глави карфиол, 4 патладжана, доматки малко, целина, 2 лимона, също така съм взела и броколи, чушки от тези цветните, чери доматки, зелен лук, гъби 2 пакета, маруля, взела съм си кокосово масло и също така кокосово мляко, 2 консерви. Това е черен пепер голям, не свършва. Така, тук връзка Магданоз, връзка Копър, огромни връзки, може да видите, по 2 евра са в молдовския магазин. Да, пърсли 2 евра. Така,
тиквички. Какво още имам от зеленчуците? Мащърка съм си взела, тъй като няма друго. Съм си взела цяла саксийка. Хляб за синът ми. Няма аз да ям с мъжът ми, за синът ми хляб. Тук Порчестър сос. Това е чесън. Болонезе сос. Горчица. Зелено песто. Доматено пюре. Няколко, къде са другите? Няколко консерви. Домати нарязани. И сок такъв, сос доматен. Така, тук взехме нещо за плочките. Вода. 3 литра мляко. Така, това е от зеленчуците. И тук от месата съм взела телешка кайма, тъй като имам в хладилника около кило свинска. Скариде 2 пакета. И врат. Свински врат. Свинския врат, цената му мале беше 6,50, сега е 8,65 станала. 2 кила съм взела. Това телешки сучук на Маджаров. Тук в молдовския магазин продават и българско. Сега ще ви кажа цената на българския суджук Маджаров. 7,55 е тази петълка. Петълката е 170 грама. Говорим в евро. 7,55. А Маджаров сиренето е 6,40 за 400 грама. Ето по БДС. Нещо последно време не го харесваме, но няма друг вариант. Така, също така съм взела непушен бекон, суров, шунка, чедър, тъй като имам други кашкавали, маскарпоне 2 опаковки. Това е пастет. Различни, брюкселски, свинско с патица. Така, 3, защо 3, а тук едно е паднало, 4 масла. Смятам да си правя сега масло кхи, така. Яйца 30 броя, ларч големи, 2 сметани, скариди казах, замразени, и от плодовете банани, това за сина ми и за мъжът ми, ябълки зелени. Ето това сме взели. Събота и неделя ще си подслаждаме с еклерчета и опитахме от тези понички. Много са вкусни. Това на тази фирма Krispy Kreme. Жестоки понички. Ами това е пазара за 160 и няколко 160 и няколко евра. Така, сега смятам всичкото това да го пребера в хладилника, да му намеря място, което не е за хладилника. И така. Айде, излизаме ли? Ето, купих му нова дрежка на Руфч. Много си готин, бе! И я да видим какво пише Марк Ню Йорк. Ела тука!
Току-що си получих пратка от Икея. Съвсем не очаквах, че ще дойде толкова бързо. Това е котлон, индукционен котлон за вграждане. Имам печка, но когато снимам видеа за каналът ми, трябва да местя камерата на всичкото отгоре и самото място там не е удобно. Едно, че има шкаф, също така и аспиратора много пречи да се сложи там щатива с камерата, става прекалено ниско и има опасност да се нагрее или изгори, тъй като котлоните са ми газови. Реших на плота да си сложа такъв котлон. Удобно е и няма да се мести нищо от техниката, камери, щативи, лампи, кабели и тем подобни, тъй или иначе си стоят тук. Само завъртам ето така и снимам котлона или мястото, където режа продуктите. Моят мъж се съгласи да ми вгради котлона още същата вечер и аз направих запис. Приятно гледане! Разчертахме къде ще бъде. Така, разчертахме къде ще бъде. Изпразнахме долу шкафа. Всичко от парплота. Не всичко. People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment, 'cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare, and I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. Keep to yourself, and I promise you'll be fine. That's what my mom said when I was moving out. If you need a hand, they will take two in return. Даже няма и кой знае колко прахоляк, защото беше вързана машината към противникачката. Така. Стоятата по изпърши прахоли от лампата. Аз това утре ще го завършим. Сега прилагаме друга си. Много равно, много хубаво и приятно. Моят мъж е компютърен инженер, ма разбира от всичко. I smile, but they just stare, and I see misery everywhere. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. Keep to yourself, and I promise you'll be fine.
Перфекция! Вече лесна работа. По-удобно щеше да ми бъде от другата страна, но там имам чекмеджета. Шкафчетата са много високо и не ставаше. Кога? Не. Това ли беше? Сега трябва да изкарам кабела и да обържа пак. Добре. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате на време всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао!